здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, темите, които ви вълнуват. Никола Николов е изпратил един изключително дълъг имейл, подробен, с анализ на разположението на огледалата на автомобилите във Формула 1 в момента, с това, което е състоянието на болидите в Индикар, в различни друг тип серии. И общо взето въпрос е, не трябва ли наистина ФИА да промени още в следващата година две или три изобщо правилата за поставяне на огледалата. Защото за 23-та година има нови разпоредби, които касаят големината на огледалата. Те трябва да бъдат по-големи, но каква е така позицията на федерацията по отношение на мястото на огледалата? Дали тя са до копите, защото по-далечното разположение отклонява вниманието на пилота. Също така и така начина, по който се поставя скоростната кутия и задната краш структура. В тези така нови изисквания за 23-та година стана дума, че действително има нови правила по отношение на големината, за да може пилота да вижда по-добре. Честно казано, наистина всички използват огледалата, тяхната позиция за аеродинамични предимства. Не зная дали има така полемика по отношение на това да бъде фиксирано мястото на огледалото. То пак е фиксирано и сега, но в един квадрат, в едно пространство, в което те могат да се разположат. Връзката, която правят огледалата с кокпита, също не е дефинирана ясно, примерно да стоят на края на кутиите за авиаторите, ама те и това също не може да се дефинира, защото кутиите за радиаторите на Мерцедес през 2022 година бяха с една коренно различна структура от онази, която имат при останалите. Така че, мисля, че в това отношение може би ще има някакъв напредък. Да видим как ще се развие сезон 2023 година, дали ще има, нали, подобен тип инцидент и изобщо какво ще е оформлението на пространството между предните колела и началото на кутиите за радиаторите. Спомняте си, бяха премахнати дефлекторите, но сега там има едни нови структури, които се поставят. И каква ще е ролята на огледалата в бъдеще, аз честно казано не се наемам да прогнозирам. Що се отнася до връзките, които правят отзад на скоростната кутия към двигателя, знаете колко инциденти има с разпадането буквално на тези структури. Какво да си спомним? Мик Шумахер миналата година в Монте Карло, примерно. Там няма също допълнителни изисквания за връзки, за уякчаване на тази структура. Напротив, след като Мерцедес, примерно, направиха по-тясна задната част, отвориха повече пространство за въздух с 4 шпилки, които държат скоростната кутия към двигателя, Ферари и Ред Бул бяха с 6, сега и те отидоха на 4, което, разбира се, прави структурата по-крехка, но няма изисквания за това как да бъде захванат всеки един от тези компоненти. Просто тя да понесе краш тестовете на ФИА, което те правят. И от тук насетне не мисля, че ще има промени в тази посека. Поне не ми е известно, защото те непрекъснато се развиват във всеки един детайл правилата. Въпросът е какво се публикува и какво ще видим като промени. Според мен най-рано през 2026 година, когато всичко ще бъде предефинирано. Нали, ако, примерно, има една идея, както на много други места, на самата система Halo да бъдат огледалата, фиксирани с една и съща големина, с една и съща форма дори, да не се печели някакво аеродинамично предимство. Това е Формула 1. В нея винаги се търси някакъв вариант, при който ти да вземеш от един компонент дори някаква така минимална преднина пред останалите и нека да видим какво ще бъде променено в формулата през следващата година. Тъй като въпросът касае катастрофата на Жу през миналата година, значи тук вече със сигурност също има една промяна, която трябва да отбележим. Няма да има право нито един екип да направи краш структура, която да предпазва главата на пилота, по начина по който това беше при Алфа Ромео с една перка над каската на китайски пилот. Сега просто трябва да е една скоба, както е при всички останали, за да може да бъде гарантирано така при преобръщане на автомобил, че каската няма да се удари в асфалт, такъвто беше случая с Гуаню. Така че това са много, много интересни, много дълги въпроси за разглеждане. Все пак
стъпката в правилна посока е направена и тя е, че огледалата през новия сезон, 23-та година, ще бъдат по-големи. Как точно ще бъдат фиксирани, къде, вече предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.